Какво искам да ви разкажа още за него? Може да го нанасяте от 3 до 4 пъти на седмица, от 5 до 10 минути на процедурка. Подчертавам, ако имате пигментация, нанасяте крем за пигментация. И с уреда 10 пъти нагоре и надолу, по-скоро вертикално и хоризонтално, както и на бузките. Ако имате пъпчици, най-вече по мазните части на кожата, разнасяте продукта и оставяте да си изсъхне. Като може после с ръчички да си го доразнесете. Не забравяйте, всичко става на чиста кожа. Това не го пренебрегвайте. Почиствате си лицето, нанасяте си крема според проблема на кожата, който имате, и разнасяте. Ако имате проблем около очите, на околоочния, разказвала съм ви в другите видеа, тук започвате от върха на окото и завършвате до ноздрата. Това си го правите 10 пъти. Казахме от 3 до 4 пъти в седмица и от 5 до 10 минутки на процедура. Важното още, което е за този уред, не трябва да се натиска. Не е препоръчително да се натиска, работи се леко с него, всичко си попива, всичко се абсорбира от кожата и ви гарантирам, че за един месец ще се почувствате по друг начин. Излъчването на кожата ви ще бъде по друг начин. Ако имате въпроси, можете да ме намерите във Фейсбук, можете да ме намерите на имейл, може да ме намерите и на телефон 0889 68 20 88. Очаквам ви!